Тапата от Вагабонц! Може би Тапата почва да повежда. Капитана, къде е капитана? Капитан! Аплодисменти за капитана от Вагабонц! Това е хубаво, аплодисменти стават все по-силни за мен. Тодор! Тошко от Blackstorm! Нещата стават все по-сериозни. Боньо! Боньо! От Вагабонц! Васе, къде си? Васе! Васко Бацила от Сливен! Васе! Благодаря ви! Ти знаеш кой води? Аз не знам. Аз водя само Рокерския събор. Димо Бандита, Райдърс България! Демоните, вие сте. Кажете, кой искате да остане или направим ти победител? Димо Бандита, Боньо! Чакайте, не се радвайте толкова бързо. Димо Бандита, Боньо от Вагабонц и капитан от Вагабонц. Това са трите мотора, които трябва да остават в момента. Ако сте се записали обаче за най-шумен мотор, не си мърдайте моторите. Който се е записал за следващото състезание, нека да остане. Защото Тапата, капитана са тука. Така, сега, вашите аплодисменти за капитана от Вагабонц. Вашите аплодисменти за Боньо от Вагабонц. Вашите аплодисменти за Димо Бандита, Райдърс България. Ники, слушай внимателно. Става въпрос за най-много, не за най-дълги. Сега вашите аплодисменти за Димо Бандита, Райдърс България. Демоните още умуват. Искате ли да чувате още аплодисменти? Моля ви се, отпуснете си гърлата, помогнете на демоните, защото те са, макар че имат рожден ден, са малки само на 7 години и още им е трудно да преценяват нещата. Вашите аплодисменти за Боньо от Вагабонц. Така, сега вашите аплодисменти за Димо Бандита, Райдърс България. Ето, Ники каза, че победител е Боньо от Вагабонц. Най-шумен мотор, Тапата от Вагабонц, капитана от Вагабонц, Даскала от Волни Издачи, Спанака от Пловдив, Малена от Вагабонц, Димо Бандита, Райдърс България, Жоро Казарта от Сливен. Три мотора има тук през сцената, чакам още 4, още веднъж. Тапата от Вагабонц, капитана от Вагабонц, Даскала от Волни Издачи, Спанака от Пловдив, Малена от Вагабонц,
Димо Бандита от Райдърс България, Жоро Хазарта от Сливен. Наградите осигурени от фирма Макси 63. Всички мотори са с ауспуси. Задължително всички мотори са с ауспуси. От Вагабонс, капитана от Вагабонс, Даскала от Волна Издачи, Спанака от Пловдив, Малена от Вагабонс, Димо Бандита, Райдърс България, Жоро Хазарта от Ямбол. 6 мотора, още един, кой го няма? Сега нека да изгасим всички мотори, един по един ще ги чуете, след това ще ги чуете всички заедно. Ако искате, искате ли? Да. Нека да ви представя Тапата от Вагабонс. Чуйте сега неговия мотор. Време е, благодаря ти, след малко ще ги аплодирате. Време е да чуете мотора на капитана от Вагабонс. Благодаря на капитана. Нека чуем Даскала от Волна Издачи. Даскала от Волна Издачи, Спанака от Пловдив. Ако запали, разбира се, спаначе. Това също може да го слушате. Спанака го озвучават зад кадър. Бутнете Спанака! Готов си? Слушайте го в движение! Давай, Спанак! Това беше атракцията на Спанака. Сега чуйте мотора на моя скъп приятел Малена от Вагабонс. Знам, че нещата стават сериозни, но сега е време да Димо Бандита от Райдърс България. Сега е момента да ги чуете всички заедно и който чуете най-силно, нека той да бъде победителя. Палете всички мотори!
Сега ще пляскаме за Димо и за Малено. Добре, аплодисменти за Малено от Вагабонц! Аплодисменти за Димо Бандита от Райдърс България! Добре, второто място било ясно. Той е за Малено от Вагабонц. Кой ли ще е на първо място, не знам. Димо Бандита, Райдърс България! Елате да си получите всичките грамотите и наградите от Ники, председателя на мотоклуб Демоните. Страхотни грамоти се направят тая година. Това за рождения ден сигурно. Благодаря за това участие. Вака, дай малко музика за настроение. Те хора искат да пият по една бира, да ги да настроение. Хубно дърпане на мъже, записвайте се. Пиян пупъл и ръчна количка. Спанака. Нека да изпратим по великите документи. Аз ще ви разкажа един интересен случай. Малено се прибрал в Пловдив от брокерски събор и едно детенце от махлата го питало: абе, Чичо Малено, какво ми носиш от събора? И той му казал: ми шоколад бе, Чичовото. Ами, Чичо Малено, той е мотор, кой ти го донеси, бе? Ами, как да ти кажа? Донеси ми го и ще Ами, Чичо Малено, кой ме донеси? Штъркала! Ами, ти откъде знаеш? Ами, помагах на штъркала! Ела ти правим, Чичо Малено, ти чука си чуле! Ако изпълните за Малено, лъпната от Вагабонц! За тази атракция, дърпане на мъже клубно на четвъртия национален мотосъбор Нова Загора 2013, организиран от мотоклуб Демоните. Ето ги народните момчета, аплодисменти за тях, посрещнете ги! Райдърс България от другата страна! Пиволите очакват своите съперници. То няма първи и втори, има три отбора. Всеки срещу всеки трябва да играе. Който постигне 2 победи, става победител. Готово ли е всичко? Момчета, отпуснете моите народни, ма готови! Старт! Народните момчета срещу Райдърс България! Райдърс България срещу народните момчета! Победа за Райдърс България! Сега музика за настроение по една бира, защото малко да си починат от Райдърс България, тъй като на тях предстои веднага следваща среща с биволите и ако победят биволите, те печелят и голямата награда. Народни момчета, вие чакайте, защото